Никола е креативен младеж, който обича изкуството, социалната и творческа работа. Той не е учил в университет. След като завършва училище, той работи с различни социални и екологични организации и се е научил да се адаптира към промените. Мария е динамична млада жена с диплома по бизнес администрация. Мечтата ѝ е да стане предприемач, съчетавайки работата със страстта си. Обича да чете книги и статии за успешни бизнеси. Възприела е стриктният стил на бизнес професионалистите. Изключително организирана е и се стреми да поддържа всичко в ред, за да работи ефективно. Преди да гледаме видеото заедно, нека ви разкажа няколко неща за историята, за да ви е полезно да следвате. В нашата история местната община предоставя пространство, което да се използва за нещо специално социално предприятие. В това пространство има малко кафене и място, където хората могат да се срещат и да правят различни неща заедно. Мария и Никола поемат инициативата. Те отговарят за управлението на кафенето и организирането на дейностите. По пътя си те се сблъскват с някои предизвикателства, но благодарение на тях научават как да решават проблеми, да вземат решения и да работят в екип. Точно както истинските предприемачи. Това видео не е само за Мария и Никола. То е и за вас, за това как всички можем да се научим да мислим по творчески и практичен начин и как можем да променим нещо в нашата общност. Нека да гледаме историята и да видим какви идеи ни хрумват. В уютното малко кафене, управителите му скоро осъзнават нещо важно. Не всички учат по един и същи начин. Някои служители могат да видят магията в определена задача, други имаха нужда да усетят с ръцете си, а трети просто трябваше да слушат внимателно, за да разберат същността. И така, в стремежа си да създадат приобщаващо работно място, нашите герои решиха да приспособят методите си на обучение към уникалните начини, по които всеки човек учи. В нашето кафене ние приемаме уникалността на всеки служител. Създаваме приобщаваща среда, в която всеки може да процъфтява и да се развива. Мария открива, че някои служители разбират света най-добре чрез това, което могат да видят. Затова тя решава да вдъхне живот на обучението им с видеоуроци. Всеки урок засяга определена тематика. В тези видеоклипове тя и Никола демонстрират задачи като приготвянето на перфектното капучино, като всяко действие се извършва бавно и ясно, за да може лесно да се проследи всеки детайл. Хубавото на тези видеоклипове е, че те позволяват на екипа да спира, да превърта назад и да гледа отново, като отделя толкова време, колкото е необходимо за усъвършенстване на всяка стъпка. За някой от екипа ни, ключът към успеха е да учат чрез слушане. Имам идея. Защо да не запиша ясни аудиоръководства стъпка по стъпка за задачите, по които работим? Това е страхотна идея. По този начин те ще могат да следват инструкциите, докато работят, и няма да им се налага да преглеждат материалите. Те ще могат да слушат стъпките и да се съсредоточат върху задачата. Точно така. Независимо дали става дума за приготвяне на капучино или за настройка на касовия апарат, тези ръководства ще им помогнат да запомнят стъпките, докато са на работа. Те могат да възпроизвеждат аудиозаписите, когато им се наложи. Това ще направи обучението по-персонализирано за тези, които учат най-добре чрез слушане. Това е идеалният начин да допълним другите методи, които използваме. Наблюдавам всеки от тях отблизо и виждам уникалните им предимства. Толкова е важно да разпознаем тези качества и да ги развием. Точно така. Всеки човек може да предложи нещо специално.
С правилната подкрепа те ще бъдат готови да поемат предприемачески предизвикателства. Вълнувам се да ги напътствам. Ще създадем възможности, които ще им позволят да се развиват и да изграждат увереност стъпка по стъпка. С този подход ние не просто ги учим на основните неща, ние им помагаме да станат самостоятелни лидери. Един ден Мария и Никола събират екипа си, развълнувани да представят нещо ново. За да им помогнем да се развиват, ще им представим реални казуси, за да могат да упражняват уменията, от които се нуждае всеки предприемач. Чрез ролеви игри те ще се научат как да решават проблеми, да работят заедно и да вземат решения под напрежение. Екипът е нетърпелив да приеме предизвикателството и да изгради уменията, които ще определят бъдещето им. Мария събира екипа за ново предизвикателство. Иновациите и стратегията са в основата на бизнес успеха. Днес ще се съсредоточим върху усъвършенстването на нашия бизнес модел и повишаването на неговата ефективност. След като разпределят ролите, екипът започва да проучва нови възможности – оптимизиране на процесите, намаляване на ненужните разходи и намиране на творчески начини за отличаване от конкуренцията. Някои предложения включваха интегрирането на нови технологии, а други – подобряване на преживяването на клиентите с персонализирани услуги. В края на семинара всички бяха придобили по-задълбочено предприемаческо мислене, осъзнавайки, че успехът не се състои само в управлението на настоящето, а в изграждането на по-силен и по-конкурентноспособен бизнес за бъдещето. По-късно същия ден Никола представи друго предизвикателство. Преструвайки се на недоволен клиент, той се обърна към екипа си с намръщена физиономия. «Не съм доволен от услугата, която получих», каза той отсечено. Служителите, макар и нервни в началото, опитаха да разрешат ситуацията. Те изслушаха внимателно клиента, преглътнаха притесненията си и предложиха обмислени решения, за да поправят нещата. Стъпка по стъпка те превърнаха трудната ситуация във възможност, научавайки се как да поддържат професионализъм и да запазят доверието на клиента. Накрая Никола разкри кой е и се усмихна. Отлична работа! Тези умения ще ви служат добре, независимо къде ще ви отведе работата ви.